Добре, сега ще ви изказвам една някаква хубава, не точно хубава история. Сега, защо почти всички хора играят Grow a Garden? Тая игра само си порасваш растения. Какво да правиш, а? Просто какво да правиш на него? Това е само Grow a Garden. Това не е хубава игра. И даже брат ми играе Grow a Garden. Не му се сърда, ама защо трябва да играе Grow a Garden? Тая игра не знам как са я измислили, но имаше преди Admin Abuse. Steel Brain също Grow a Garden. Дори никой не гледа вече Brainrod. И защо измислихте тая игра? Steel Brainrod. И даже когато още играя, някакво момиче или момче ми каза, изливаме приятели. Аз вместо да тисна скок, казвам да. Добре, това е видеото. Ще се видим с други контент. Чао!